Научи си да не гледам околните, защото в България беше само така, гледай ги, да видя гледат ли ме в един момент, да видя, да се предпазя или нещо да направя преди да се случи. И не ми липсва това нещо. Те знаят, че това се случва. Те ти нараняват душата. Те не те удрят с нож, не нараняват физически. Но точно такива думи, такова отношение може да доведе до депресията ти и ме е водило до там. Да плача, да не знам какво да направя, да се чувствам толкова безсилна. Разликата започна, когато сложих кърпа на главата всъщност. Аз лично нямах идея, че така ще бъде, защото независимо, че съпруга ми е от арабски произход, аз всъщност не познавах никакви мюсюлманки, особено па забрадени. Това нещо го бях виждала само по филми и идея си нямах кой как реагира и че нещо може изобщо да има различно. И така че при все, че аз сложих кърпата лека по лека, всъщност първо малко като бижу, като моден аксесуар по-скоро и след това така долу-горе, както съм сега. След това всъщност започнаха разликата в отношението на околните към мен. Едното беше, че хазяите, при които живеехме вече няколко години, изведнъж ни изпратиха полиция и ни изгониха под друг претекст, не че съм забрадена. После имаше всъщност има един случай, който винаги си го спомням пред очите ми, но не си спомням думите. Аз просто съм такъв човек, че когато нещо е лошо, наистина го забравям, освен като случка, като нещо, което се е случило вече в миналото. Малкият ми син, той тогава преди 17 години, бебе в количката и аз с кърпата вече на главата се разхождам в надежда. Тогава още вървяха трамваите извътре, сега видях, че ги няма. И две момичета от ромски произход се бяха покачили на горния прозорец на прозорец, който се отваря на трамваите и ми изкрещяха оттам нещо, че съм се заболила като бабичка ли, не си спомням точно. Става много смешно от цялата работа. Това беше първия всъщност така сблъсък с хора, които казват нещо за мен, така какво си се заболила така ли, нещо подобно. Това беше може би първото така вербално отношение на непознати към мен. Беше ми много смешно и все още ми е смешно. Няма да описвам много защо. Всъщност, не знам. Не отговорих обаче никак, просто се разсмях всъщност. Нали ти кажем, аз наистина бях доста неведома по отношение на този вид отношения, на този вид обращение към другия, да му кажеш нещо, което би го засегнало. Така че беше за мен много стряскащо, че изобщо ще се е случило, но беше така стряскащо, че не ме нарани всъщност. Просто не стигнах до там чак толкова да мисля за случилото си, но го запомних. Защото след това се появиха други, така че останаха една обща такава смесица от случки в спомените ми и в мен. Аз живея в Мално. А Мално е нещо като в по-голям мащаб, нещо като Ню-Йорк, да кажем. Тук живеят 170 националности. 170. В смисъл такъв, че ти можеш да ги срещнеш по всяко време на улицата. Имат постоянно техни представения на тяхна храна. Аз тук опитах храна откъде ли не от цял свят. Чух езици, които ги бях чувала само по филмите. Чух ги наживо, разговарях с тези хора. Тия хора са женени и заместни за шведи. Той се виждаш непрекъснато смесени семейства. Те са видимо смесени. Виждаш също и бабите и дядовците, че са смесените деца. Децата плод на този брак. И всъщност, когато живееш в една такава, си спомням колегите ми, от когато учих в началото шведски, бяха нарекли групата ни, в която си говорихме, Multicultural Salad. Аз просто не съм в България, не съм на мястото, където ме гонеха да си отида у нас. Аз си бях всъщност
може да кажем, че умна съм си била. Разбираш ли? Така че моята оценка в този смисъл доста се е променила. Аз просто утре стават 5 години, откакто дойдох тук. И често казвам, имам щастието 5 години да не съм там, където ме пращат да си ходи от дома. Окей, аз си дойдох от дома някакси. Бях решила, че ако им отговарям усмихната и точно на това, което ме питат, може би да има по-голямо значение, защото иначе съм склонна да иронизирам веднага на момент, ако ми кажат нещо, което е видимо хапещо. Не исках да ги иронизирам, за да не предизвикам по-голяма ответна реакция на омраза. И се е случвало да говоря с хората, т.е. не се е случвало, почти винаги съм говорила с тях. Може би да е било по-добре да махна с ръка и да не кажа нищо всъщност. Но съм говорила с тях, честно казано, почти всичките пъти, защото, както казах, голям процент беше аз си заминавай у вас или заминавай си там, откъдето си дошла. И Турция и арабските страни са най-масовото, но един път и в Афганистан ме пратиха, което много ме разсмя и беше някакво много хубаво. Може ли още на едно място да отида? Обаче в един момент се получи така, че бяхме с малкия ми син на опашка на каса в магазин и си говорихме с него, мъжът пред нас видимо ни подслушваше и слушаше българския ми, естествено. И се обърна и каза, колко хубав български говориш, как така се получи? В смисъл, откъде си? И аз мълчах малко, чуш си как ми от Палестина. И то стана доволен от отговора ми. Някой е дошъл тук и научил български. Разбираш ли? Мисъл, проблема е, когато видят някой, че и са решили, че не изглеждат като българин, ако е чужденец и знае български, това ги гали по самолюбието или по егото или каквото и да е там. И тогава човекът, се заговорихме и беше, защо съм дошла в България и така нататък. И знам толкова български. Имало е случаи, в които 2-3 месеца или повече, дори нямаше никакви отрицателни коментари. И кеф, спокойно излизаш, нормално. И точно след това в един ден се случва да има 2, 3, дори 4 наведнъж. Тогава сещаш се, не са разпределени веднъж на месец или веднъж на седмица, ми в един и същи ден. И то, да кажем, поне 1 или 2 от тях са хора, които видимо ги убил живота. Той за всички ни е труден. На някой повече им личи, за други по-малко. И някакси се чудиш какво да му кажеш. Направо ти идва да го погалиш и да каже, човек, я се успокой си и живей останалите дни, не се занимавай с мен. Дали ми е топло с кърпата на главата или не, това си е мой проблем. Имаше случай обаче, наскоро Фейсбук ми припомни, за случай в Фантастико, който беше близкия до нас. Бях отишла да търся, да купам някакво месо, колбас. А там всичко свинско беше, сигурно 98%, но и тия двата липсваха. И аз попитах един от мъжете, които бяха в салона, за колбас и той каза, вие ни ядете ли свинско? Казах, не. Аз ще, знаете ли колко е вкусно? Така ми каза. При което това вече не ме ядоса и нарани, защото не е допустимо, аз не отивам от тях. Да. Нито му искам мнението. Аз просто търся като потребител нещо. И тогава даже писах написах на контактната им форма на фирмата. Те ми отговориха, като разбраха в крайна сметка какъв е проблема, но след това, когато отидох в магазина, в момента, в който влязох и ме видя управител, викна на останалите работници, идва, крийте се.
И докато пазарувах вътре, нямаше абсолютно никой. Едно момиче, видях се, навдигаше над едни стендери да ме види. В момента, който я погледнах, тя се скри. Големия ми син беше голям вече. В смисъл, сам разбираше какво се случва. Сам той е доста много по-толерантен дори от мен към другите. Малкият беше вечно с мен, сега вече на 17, млад момък, тук, в тази мултикултурна салата. И е лесно, но в България определено му беше много трудно. И някакси много страдаше. Защо? Защо така правят хората? Разбираш ли? А той също общителен като мен, ако не и повече. И му беше... Той на колко е бил? Значи под 10 години. Аз съм приела исляма той като беше бебе. И той всъщност е израсъл в цялата тази... в целия този период заедно. А затова ми е лесно да кажа кога точно съм приел, защото той тогава се роди. И видя и полицията вкъщи, и не се видя, и какво ли не видя. И някакси израсна из полиция и с хора, които ми казват лоши неща. Не знам какво обяснявам. Обяснявам всяка случка подред и за това как според мен как би трябвало да бъде и защо евентуално човека ми е казал така. Защото, разбираш ли, той има много предпоставки за това. Аз лично гледам да не... Може би е по-лесно и за мен да реша, че човека може би е в лошо настроение, че нещо го боли или че не знае достатъчно, или че така е възпитаван. Някакви такива неща. Знам ли, това сме разговаряли с него, това разговаряме. Всъщност, защото във Фейсбук сега, че е повечето анонимно и знаем за хората зад и троловете зад, които се крият зад компютъра и всичката омраза, която се върти наоколо. Обаче сега в последно време, да ти кажа честно, когато съм си ходила в България, изобщо не съм имала, аз лично, не съм имала лоши преживявания. Изобщо не съм. Всъщност, някакси, може би, не знам защо точно, има най-различни фактори, това, че хора, с които говорих, аз си говоря с всички. И когато си усмихнати, когато първи почнеш да говориш, те не могат да те захапат. Не им даваш възможност. И имаше много хора, които всъщност са живели или живеят зад граница, са си прибрали до България. Иначе всеки може да има мнение отрицателно, окей, но когато кажеш на някой нещо, което знаеш предварително, че ще го нарани, тук вече има разлика. Само знаеш негативно, конструктивно мнение, а другото е вече буквално нападка, словесна нападка. Това, което наричаме реч на омразата, той има разлика. Защото не е задължително някой да ме харесва. То е ясно. Обаче, какво ме интересува, че на някой не му харесвам или че той не ми харесва? Аз не ходя при всеки да казвам, нали? Понякога им чувство, че като не говориш, даже можеш с поглед да предадеш много повече. И покрай случая си спомням, когато имаше някакъв нападението на самолета израелския там, който беше в Бургас. Тогава ме изгониха, даже бях отишла да поднеса съболезнования в синагогата и ме изгониха оттам. Охраната ми изгони. И така плаках. По улицата върви и плача. После покрай случай с 13-те имами в Пазарджик. Покрай такива случаи, които се шуми, се излива помия върху хората и в крайна сметка те излизат невинни, но обществото не знае това. И затова вие сте много отговорни също. Okay. Да, не се получава така. Наистина се случваше. Особено когато се съберат наведнъж. Няколко. Буквално в един момент се чувстваш като дете, което всички бутат насам-натам. Така се чувстваш някакси... нямаш възможност нищо да направиш. Някакси се едно си затворен в някаква клетка и всички минават само и те гледат и ти подхвърлят нещо, думи или нещо, което все те искат. Все някой иска нещо от тебе. Все някой
заради някой трябва буквално да живееш, заради някой трябва да не правиш нещо или да правиш друго. Разбираш ли, всички тия ограничения, непрекъснати прегради, това адски много измъчва. И за щастие 5 години съм на спокойствие. Разбираш ли, аз видимо не съм от тук, всъщност, нали? Видимо е. Обаче тук никой не ме праща си хори у нас. Не казвам, че няма такива хора. Аз просто съм в Малмö. Различно е. Така че съм спокойна. Спокойна съм как ще излезе облечена. Спокойна съм да се усмихвам, да тичам с другите, дето тичат, спортуват. Има много като мен. И в фитнес клубовете, и навънка. Навсякъде. Липсата на тези ограничения, на тези тия предразсъдъци, също никой не те гледа навън. Ама хич. Научи си да не гледам околните, защото в България беше само така, гледай ги, да видя гледат ли ме в един момент, да видя, да се предпазя или нещо да направя преди да се случи. И не ми липсва това нещо. Чакай малко, че мъжа ми е тук, той, както ти казах, е от арабски произход и говорихме с него, между другото, нали, все пак живяли сме заедно 18 години и знам отношението на хората, българите към него и дори знам, че аз, когато се запознах с него, не познах, че е арабин. Защото той не е толкова мургав и говори много добър български. И българите, всъщност, до сега никой не му е казал никаква лоша дума, напротив. Разбираш ли? Да. И говорихме по това повод. Аз съм точно обратното. Аз съм българка, обаче нещо различно и към мен имат. Те знаят, че това се случва. Те ти нараняват душата. Те не те удрят с нож. Не нараняват физически. Но точно такива думи, такова отношение може да доведе до депресията ти и ме е водило до там. Да плача, да не знам какво да направя, да се чувствам толкова безсилна. И без те да ме познават, без аз нищо да съм им направила. По този начин да ме нараняват. И те знаят, че го правят. Така че, освен това, виждаме в момента, дори да убиват. Това, което казваш, при мен не се е случило смърт или нещо. Жива съм, душата ми е жива, слава Богу, но езикът на омразата, когато стане по-масов, когато добие сила, масовост, то вече може да прерасне дори вече и в физически такива действия, както виждаме в момента и Америка, и сме виждали по цял свят всъщност. Защото аз имам познати в България, които са и физически са бити и имат физически действия спрямо тях след думите. Разбираш ли? Тоест, думите могат да доведат, когато намерят подкрепа или намерят поле за изява или почва да покълнат. Могат наистина да доведат до такива, но душата, тя е което иначе може, тя е което страда.